Казвам се Гергана, имам близнаци, момче и момиче. Вече на годинка и половина, почти. Лятото ги записах на детска ясла и за да ги подготвя за яслата, ги записах и на детска кухня, за да почнат да хапват полека и друга храна, различна от пюрета. След по-малко от месец хранене в яслата се оказа, че момченцето ми е болно от салмонела, тип Б. Детето отказа да яде и общо взето приемаше само вода, много силно разстройство имаше. Стигнахме до болница. Поредният положителен тест, дори и след като давахме антибиотик, отново се обаждам на личната си лекарка и се жалвам. Няма ли нещо друго, какво да направим, някое друго лекарство. Тя ми спомена за пробиотика и след 10 дни взимане на 3 прахчета пробиотик сутрин с съвсем малко кисело мляко, както казах, една супена лъжичка, пуснахме нови резултати. Реално отново чакаме 5 дни да се развият бактериите и да ги тестват и най-накрая се оказа, че резултатът е отрицателен. Просто не вярвах, когато аз нямах сили да отида вече до лабораторията и се обадих по телефона с молба да ми кажат резултатите и се разплаках в колата. Защото има момент, в който си мислиш, няма отърваване и на база всичко, което бях изчела за салмонелата, това как тя може да съществува в водата, да вирее като бактерия 25-30 години или дори ако се консервира месо и не се затвори хубаво в буркана, тя пак може да съществува толкова много години. И нали, вече ти минава през главата, няма начин, никога няма да се излекуваме. Просто гледайки го това малкото вързопче в ръцете ви, виждах в един момент наистина надежда и как ще ги излекувам. И беше просто някакво чудо, когато ми казаха, няма нищо, търсите ли нещо? Казвам, да, салмонела. И те ми казаха, не, няма нищо. Нормална чревна флора. И така. Благодарение на пробиотика. След антибиотици, след 3 месеца диети и спазване на строг режим, просто пробиотика буквално ни спаси.